Влезе в буста и сина го си ял подарък. И? Той мърсик, дойде колко пъти да ядеш, не може. А пърден, не, аз съм бъдък за да го несена и насъмък. Ало да по-председател, тя петрел ги дава, не е петрел, върна пред мен подарък. И ода там на taj председател, вика да бах петрел, да пушим. Няма къде, дай да се бойте. За мамо им казва, подарък. Веднага! Сместа да пуша тай. Така бъдуце на нас тъй трибат. Тази върнаме 1000 години. 1000 години, да. Шо му граница поставя пред човека? Шо му оръжие става пред човека? Нищо. Най-лоши комунист. А за Хитлер най-ярно да си комунист, не ли? Хитлер беше. Съм купил Македония без никаква шефа. А ние да 90 души шефа за Сърб. За Сърб, чувала си за Сърб. Запцуй го на Тито. Ти не ли биш Македония? Дек там Македония, а? Запцуй го на Тито, запцуй го на Тито. Кой ти е това? На Тито бе, запцуй го малко. Пичка му майчина. Запцуй го на Тито, на Тито. Запцуй го. Баба, тая лъжаш, крадач. Крадач е не ли майка му да га има? Майка му да га имам, кажи майка. Кажи майка му да му га имам. Женкарваше. Кажи майка му да га има. Майка да има. Хайде.